Света на една игра, непозната по много земи, се сформирал нов, могъщ съюз от играчи. Те се обединили и изправили победоносно срещу дузини пълчища от кръвожадни твари на мрака. Получили признанието на всички безстрашни рицари от далечните хълмисти кралства. Владенията на техния пакт били горите и те отстоявали сърцато всички граници и другари. Водени към прославни и незабравими битки от знаменит и вдоблестен господар, съюзените помагали на доброто, триумфирайки над враговете във възхитителни воинствени турнири. На великата битка обаче техните армии изненадващо били връхлетени и разпръснати, като предводителя им изчезнал. От този ден нататък славата им започнала да бледнее, докато почти не изчезнала. Но дори тогава мнозина помнили още подвизите им, тяхната добрина и любов, надявайки се, че някой ден ще се завърнат със славата на тяхното название. Техният съюз зовяли Нолдор.